кои теми искаш да си изкажеш мнението? По кои теми? Аз бях писал по 3 теми, бях изпратил в... Кажи, коя най-много те вълнува от тия 3 теми? Може би тютюнопушенето на обществените места, като че ли най-много ме вълнува. На подходящите хора говориш. Ти си против? Да, аз съм против това нещо. Защото не мога да разбера как, когато един българин отиде в чужда държава и там може да се съобразява с законите на тази държава, а тук го оспорват това нещо и не иска да, нали, отстоява го. Вика, няма, аз ще продължа да пуша, въпреки законите, ще продължавам, нали, да ги правя тези неща. А когато отиде в някаква държава, той се съобразява с тези неща. Пък... Да, тук в България е много отворен винаги. Не мога да ли така? Аз ще им спазвам. И така е. То за всичко е така. Да. И за движението е така. Като всеки казва, нали, няма да... Като спрат тук пушенето на обществени места, няма да има хора по дискотеките, няма да има хора по кафетата. В другите държави да не би, където не са пуши, да няма хора. Според мен всякъде си има хора, просто ще мине време българите да свикнат с това нещо, което трябва да спре. Защото това е някакъв... Не мога да го разбера. На място, което се храниш, до тебе някой да пуши или това нещо, което тук има маса за пушачи, до нея масата за непушачи. Това е все едно в един басейн да има ъгъл за пикаещи. Да, точно същата работа. Същата работа, според мен. Безмислено е. Декоративно разделение просто се получава. Няма нищо. Хубаво сравнение беше това. Така е. Защото съм въгъла. Там другите са си добре. Втората тема коя е? Другата тема за и против чалгата. Давай. Аз според мен това е безмислено да спорим за такава тема, защото чалгата това е изкуство, това е музика. Не може да задължиш някой да слуша нещо или да не го слуша. Има се заведение, аз не мога да накарам вас да отидете в някоя дискотека да слушате чалга. Като не искате, като сте против чалгата, нали ходите. Това си е изкуство. Право. Ма не е ли прав? Прав е. Втора теза абсолютно е прав. Двете верни. Втора теза абсолютно е прав. Вече, нали, има хора, които я оплюват, нали. Аз не мога да разбера жени, които викат тази с такива гърди, она с такива гърди. Според мен някои хора избиват комплекси по този начин. Другото, което казват... Това е трета тема за гърдите. Не, или за гърдите ли говорим сега? Той пак, много хора, които са против поп-фолка, се едно заради това, нали, как изгледат певиците. Да вземем една Леди Гага, тя се появи с рокля от кожи, целият свят им пляска. А тук, като се прояви някоя малко по-гола и вече голяма работа, тя каква била, каква си била, уличница, не мога да го разбера. Нали, това трябва да си различен, да имаш такова различно просто държание. Да може да се... Провокативно. Да, точно това е думата. Малко ми е сложно, защото... Прав си. Има малко проблем с ръто и така. Тоест сега ние, доколкото разбираме, ти си чалгаджия, не пушач. Може би нещо такова. Третото какво е? Да. Третото... Кое? От футбол се интересувам много. Кажи сега, всички сме тук се интересуваме от футбол. Аз съм български футбол, не обичам. Ние да не би да обичаме ти, кое? Ние английски футбол. Английски футбол, Ливърпул. Що? Защото това е... Ливърпул е... Това е индустрия, която помага на много... Не само за футбола. Помага, ама дори с този треньор отново сте на 7-8 място. Ще трябва малко да се раздвижат нещата. А за Юнайтед какво мислиш за Бербатов? Аз съм фен на Бербатов. За мен това е голям футболист. Не знам как му има хора, които го оплюват. Значи, той е в Манчестър. Отново съм съгласен с теб. Аз сериозно ти говоря. Какво се смеят? И аз не мога да разбера как има хора, които могат да кажат нещо. Значи, той влиза в един матч, вкарал по 2 гола, он не го пуска после пак по 2-3 мача. Сара, нали? Да. Отново правилна теза. С възрастта вече може би... колко си години? На 19. А сега какво правиш? Сега участвам тук, иначе нищо не правя. В смисъл, то свърши. Да учиш някъде? Тази година вече мисля после да се взема с тази тема. Ти разсъждаваш много правилно. Земи се подготви, на 19 години си и отиди да учиш. Малко се колебаях да уча ли, да работя ли, и аз не знаех и така се получи. Съвет да ти дам най-добре и двете. Да, май така, в България двете трябва да заучиш. И да учиш и да работиш. Едното ти е необходимо за бъдещето, а другото за сегашното. Да, трябва да имаш Като учиш, инвестираш себе си в бъдещето. Като работиш, съхраниш. Така е, за учител трябва да се храниш. Аз съм научен от малък още да работя, и че... Откъде казваш, че си? От Стара Загора, ама съм роден в Сливен, израснал съм от Твърдица и така, общо взето... А гадже имаш ли си? Сложна работа там. Що?
То не е точно такава връзка. По-скоро отворена някаква връзка. Как отворена връзка, бе? Слави е почитател на отворените връзки. Но отворена му от моя страна. Сега мен няма тук по 3 месеца ходя по курорти, това е момичето ли мома, чака мене тук, аз да не съм... Демократ, право. Чакай бе, демократ, ти мислиш за себе си, ще мислиш за момичето. Аз мисля за себе си, аз знам какво си правя, докато ма няма, ама... Знаеш какво си правиш, като няма? Да. Като се събереш със себе си да си го разкажеш. Да.